пролет настъпи. Нашият концерт започна. Добре дошли на празника на фолклорна формация Трулашки напеви, град Монтана, които те ще отпразнуват с нас. 15 години те здравстват пред вас. 15 години вече ръководителят Цветан Цветанов показва на своите възпитаници красотата на народната песен и ги води умело през странливия път на изкуството. Неговите трулачета му отвръщат с уважение и отдаденост и, разбира се, много талант. Народът вярва, че в тия дни се връщат от топлите страни щъркелите, лясковиците и куковиците, които носят веста, че зимата си отива. Идва пролетта, идва новото начало, заражда се живота. И така, както слънцето огрява все по-често дните ни и ни топли с лъчите си, така и Трулашки напеви и техните приятели, танцори и музиканти ще сгреят душите ви и ще ви заредят с добро настроение. Отпуснете се, оставете всекидневните проблеми и се наслаждавайте на младостта и таланта. Трулашки напеви пеят за вас! Go, go, go.
Турлашки напеви ще участват също и танцов ансамбъл „Младост“ с ръководител Стоян Стоянов. Танцов ансамбъл „Пръстена“ с ръководител Първан Първанов. Танцов ансамбъл „Северняци“ с ръководител Малин Малионов. Танцова школа „Ситница“ с ръководител Христо Иванов. Логоска и музикантите към нея Петър Трифонов, Михаил Борисов, духов оркестър Виво с ръководител Пламен Крумов, гостите музиканти Пламен Сливенов Кавал, Стойо Стоев Гайда, Асен Асенов Бадулка и Бисер Богданов акордеон. На всички тях казваме благодаря от сърце за празника, на който ще присъстваме. А за прекрасния декор, за художественото оформление, сякаш пренесло тук на сцената Пролетта, благодарим на сценографа Тодор Деков. Но най-много благодарим на вас, нашата публика, за това, че сте тук и подкрепяте младостта и бъдещето на град Монтана.
Давам думата на господин Златко Живков, кмет на град Монтана. Господин областен управител, дами и господа, уважаеми съграждани, искам да ви кажа нещо. Винаги съм смятал, че имаме страхотни танцови ансамбли, формации, оркестри, но имах възможността, така или иначе в този период, да чуя как Ката Перена Рекуто в една голяма зала в Съединените щати с част от торлашките напеви, а миналата година, през есента, в побратимения ни град Бялоград в Полша, танцови ансамбъл Младост и част от солистите на Цветан Цветанов в торлашкия напеви наистина изнесоха един изключителен концерт. Казвам ви това, защото смятам, че преди да кажем честит рожден ден, 15 годишен, трябва да благодарим на диригент на напевите, господин Цветан Цветанов. За всичко това, което е събрал и събирал от един неподражаем фолклор български от северо-западна България. Да благодарим на тези чудесни момичета, основно и момчета, поколения вече, които минаха през торлашките напеви, които разнасят тези неповторими напеви и в България, и в чужбина.
sukno, ale nasza mija, da si zlomuli dola školice. Zeleno sukno, ale nasza mija, da si zlomuli dola školice. Svi me vole i se smeju, da
Катя, Сара, Натали, Ванеса, Димана, Бети и Ася, които през годините бяха гръбнака и най-стабилната опора на хора. Те са талантливи и красиви и с много труд, много отдаденост и изпятост завоюваха почти всички награди на конкурсите в страната и чужбина. И най-важното, че нещото, което най-много ги свързва, е обичта и преклонението към песента, към българската народна песен. Именно заради обичта и уважението и към ръководителя Цветан Цветанов и останалите хористки, те се събраха тук на сцената, за да пеят за вас.
се завръщат сега през пролета, тук в България, за да създадат и отгледат своето поколение. Така и разпиляните по света и у нас, вече пораснали торлачета, се прибраха в родния край, за да запеят отново в редиците на любимия хор, за да стоплят сърцата си, да бъдат със своите семейства и приятели и да изпеят любимите песни, преди да отлетят отново. Дай
вечер на всички почитатели на нашия български фолклор. Той не е само в лицето на Туроложки напеви, разбира се, но пък ние ще го представим с нашите приятели тази вечер и с ваша подкрепа. Аз ще кажа едно голямо благодаря за това, че сте тук и за пореден път много хора останаха отвън, за което искрено съжалявам и се извинявам. Телевизията националната ще го запише, така че ще го гледаме и ще го поставим още няколко пъти, ако трябва. Аз ще започна с това, че съм благодарен на този ден, че събрахме всички отминали участници от Туроложки напеви за тези 15 години. Някои не успяха да дойдат. Америка е малко далече, но пък тези, които успяха са тук на сцената и пеят тази вечер специално за вас, както и за самите себе си, малко или много. Ще кажа нещо, което наистина е изконно в думата фолклор, макар и англоязична дума. В превод това е народознание. Ние трябва да знаем, че сме българи, че сме потекло на много стар род, който е запазил своето народознание или историята си и трябва да го запазим. Трябва да го запазим, защото сме българи и защото човек без история, въобще народ без история, не е народ. Аз съм благодарен, че сте тук тази вечер отново да кажа. Благодарен съм на колектива на езиковата гимназия в лицето на госпожа Ненкова. Вашите аплодисменти за нея. Ще бъде малко историята по-назад. Не 15 години, ще кажа 60. Хорното дело е зародено преди 60 години в изконната част на тогавашното, както и сегашното място на фолклора, наречено читалище Разум, град Монтана. Искам да ги аплодирате и тях с тяхната дълбоко уважавана история. Също с моите благодарности, както към всички вас и най-вече за моята на времето ученичка, сега колежка, госпожа Соня Чекарова. Благодаря ви, госпожа Чекарова, че се взовахте и помагате за пореден път. Благодаря на танцовите колективи, на танцовите ансамбли, на всички мои приятели, които тази вечер дойдоха, уважиха и помогнаха, който с каквото може. Благодаря на хората, които фирми, както и общини, които оказаха съдействие, няма да ги изборявам сега, но пък дълбок поклон пред всички вас. Още веднъж аплодисменти за тях. Аз мисля да тук да бъда с думите, защото мисля, че тук надам действията на пеенето, както и на танците, са много по-изконни в тази част. Още веднъж дълбок поклон на вас, скъпи приятели. Залата, да не говорим за рейсовете, които се върнаха. Аз сега да те попитам другия път, в коя зала ще направим ние концерта? НДК. Не, аз мисля, че нашия център си е хубав, като пукне така хубавата, един хубав летен ден, ще го изнесем тук на центъра, нали така? Да. Да, така става. Ние продължаваме с песни, талант, младост и красота.
отбора. А както знаем, и домашният уют е много важен. Вторият дом на хористите от Торлашки напевни е гимназия с преподаване на чужди езици Петър Богданов Монтана с директор Петър Янков.
дебата да се изявят, за което те са безкрайно благодарни. Нека сега и ние да я поздравим и чуем какво има да каже на своите възпитаници. Уважаеми господин Цветанов, скъпи турлачета, за всички нас, ученици и учители на езикова гимназия Петър Богдан и за целия град Монтана е чест и привилегия, че ви имаме, че ви се радваме, да ви обичаме и да празнуваме днес заедно с вас, защото вие сте пеещото сърце на родния ни край. Гласовете ви неизменно предизвикват взрив от възторжени аплодисменти в многобройните конкурси, фестивали и концерти у нас и чужбина. Корифеи в областта на музиката високо ценят вашия професионализъм. Никой никога не остана равнодушен пред магията на вашите гласове, пред завидния колорит на изпълнените с такава дълбока емоционалност мелодии. Всеки ваш тон е пълнокръвен и завидно истинен. Такова въздействие може да бъде постигнато само с много любов, с много усилие и упорство, с изтънчена чувствителност към изконно родното и българското. И разбира се, с професионализма, всеотдайността и вдъхновението на един диригент, музикант, творец, педагог, посветил с цялото си сърце. С цялото си сърце и душа на явлението, наречено турлашки напеви. Поклон пред вашето дело, скъпи турлачите и господин Цветанов. Поклон пред постигнатото от вас, пред вашия талант. Честит юбилей! Тъй като на юбилей не може без подаръци, моля моите асистенти да заповядат на сцената. За всички вас, скъпи турлачета, в пълния ви състав, за вас, господин Цветанов, за нашите музиканти, по една тениска с емблемата на турлашки напеви, за да се отличавате, когато пътувате по национални и международни конкурси и фестивали. Скъпи господин Цветанов, защото без теб нямаше да има явлението турлашки напеви. Нямаше да има тези прекрасни... Нямаше да има тези прекрасни момичета и момчета, които ти привличаш като магнит, дори и тогава, когато са разпилени по света. Нямаше да има тези грандиозни концерти и тези препълнени зали. Трудно ще намеря най-подходящите думи да ти благодаря, но се надявам с помощта на поезията да успеем да изразим това, което чувстваме към теб. Скъпи господин Цветанов, в бащинската кошница на шепите ти
младост вдъхновена приласкаваш, поривите даровити насърчаваш, знание отдадено предаваш, с топла посветеност възпитаваш. Затова поклон благодарим. С огнени ноти на зениците ти преданост към родното внушаваш, към изконно българското приобщаваш. Дух, мелодия и пламък съчетаваш, неуморно с песни окриляваш. Затова поклон благодарим. В гнездото музикално на сърцето ти всевечна родна мъдрост съхраняваш, чрез глас и звук духовността спасяваш, любов към истинното завещаваш и много поводи за гордост и на слава даряваш. Затова поклон, аплодисменти, благодарим! Казани наистина от сърце са от учениците на езикова гимназия, от колегите на езикова гимназия, от ръководството на езикова гимназия Петър Богдан. За теб, скъпи господин Цветанов. Много емоционално, много чувствително, много благодаря госпожо Ненкова и както на целия колектив на езиковата гимназия и най-вече и от децата и от мен да кажа една огромна благодарност, че ни търпите в колички и че толкова разбирате, когато тези деца имат извънкласна дейност, някой път се налага да помагат извънредно в други часове на тях. Дълбок поклон на вас, наистина, от нас. Наистина за прекрасните думи на госпожа Ненкова. Дано и тя да е жива и здрава, все така да помага на своите тролачета и на господин Цветанов. А пък те сигурна съм ще отговарят със същата обич. Благодаря ви. Чухте наистина тези вдъхновени момичета и едно-две момчета, които могат да изпеят всичко, но никога не изневеряват на своите корени. Никога не забравят, че от тук са тръгнали. Че родният край е нещо, което винаги носим в сърцата си. Затова, верни на традицията, всички ще запеят турлашката песен.